Здравейте! През изминалата седмица българският пазар се движеше в синхрон с западните пазари, с тази разлика, че при нас пада беше 2 до 3 пъти по-малък спрямо примерно френския или немския пазар. Основната причина за това беше бяха миналите избори, които бяха в неделя. Съответно, стана ясно, че ще имаме стабилно дясно мнозинство, което е реформистски настроено. Това стана ясно и от изявленията на някои бъдещи министри. При равни други условия, след тези избори, след тези изявления на бъдещите министри, би трябвало борсата да се повиши. Само че тук има един много важен фактор, който спира това развитие. И този фактор е липсата на яснота относно бюджетните приходи. Предишното правителство отказа да ревизира бюджета и в момента не е ясно доколко приходите ще покрият заложените. Най-вероятно това няма да се случи. Много вероятно да имаме 3 до 5% недостиг. Това ще означава ревизия на бюджета за 2009 и урязване на някои разходи, което ще е негативно за страната като цяло. И това е основната причина, заради която пазара не отбеляза ръст. Вече от тук нататък, когато се извърши тази ревизия на бюджета, ако се налага да бъде съвсем малка ревизия, това ще е позитивно и съответно, когато западните пазари отбележат някакъв ръст, ръстът в България ще е по-сериозен и по-голям. Или съответно, ако има някакъв спад, спада при нас ще е по-малък. Но това е дългосрочно, в близките няколко месеца ще стане ясно. Съответно, ако бюджетният дефицит е доста голям, това означава негативни новини и съответно ще се отрази негативно на пазара. Иначе краткосрочно, в близките няколко седмици може да се очаква да излизат отчетите на публичните дружества. Трябва да се има предвид, че ако едно определено дружество изнесе много добър отчет, това няма да рефлектира автоматично на всички дружества, защото горепосочените причини ще влияят основно на пазара.